Значи. Следващия въпрос. Как може да ни задавате такива въпроси? Ние сме лапенца. Ние не разбираме от такива неща. Какво е това? Аз съм се родил преди малко и Искам да живея още малко. и е така, както ме виждате, така съм излезнал от майка ми. Е така. Да. Като дракон, ето, като дракон. Като коин. Не дракон. Аз съм малко по... стар. Той е малко по-стар, родил се е преди половин час, ама майка му още не знае, ще разбере след 20 на минути. И така. Какво мислим за мастурбацията? За или против? Какво е това? Като автоматик е много добре. Ама като си ръчка, кой е за? Само това. Бах ти БМВ-то, човек. Ей, бълги. БМВ-та и ръчките са яки, ама все пак. Знаем, че е БМВ, ама са ръчка да го караш. Това е... Значи, не разбираме от... Да, дори не мога да произнеса думата, много ми е трудно. Министарбация. Тръбалник, не знам. Нещо има общо с търби. Нали? Каква търба? Трубация. Турбуленция. Баше, това исках да кажа. Това като турбуленция. Ама дето излита после. И прави... И прави така. Като... И после става като изгорела гума. Лепкаво. Не, кой? Ти ли бе? Самолета, бе. Вижте, не ни занимайте с такива глупости, защото не разбираме. Както казах, аз съм роден току-що, той ще разбере, че е роден след 20 минути. И така. Аз съм за. Аз... Разбира. не... Да или не? Какво го мислиш? И той е за да, само за пред камерата казва, иначе допреди малко казваше, аз трябва да ходим да мастурбирам. Лъже. Ти не отиваш ли? Автоматик е по-добре. Ти не отиваш ли до туалетната? Не. Къде ти е кукот? И двамата мислиме, че автоматик е по-добре. И така. За. Като автоматик. Като не, пак